Здравейте! Днес с един човек правим ето това. Тук се биме в едно и ако му щупя леглото, всичко, което сме построили, се руши и също вземам точката. И мисля да му го разруша. Добре. Ще го изчакам малко да се подвече. Добре, след малко мисля да го чупя, но не съм сигурен. Да го изчакам нещо там да направи. Аз му помагам, защото той реши да почне да строим. То по принцип е една права линия, там имаме пръчки, които са енчанати и са удряме и са бутаме. И ако го направя това, ще е голям скам. Добре, ще чупи го. Мале, мисля да го щупя. Добре, да чакам. Щупи го. Това е голям скам. Много е гадно това. Ако някой ми го направи на мене, ще се ядоса. Добре, чао. Видим се.